Здравейте! Днес ще разгледам защо страшно много жени не искат да спрат да работят, дори когато са бременни. И изключително важно за самите тях е сами да се изкарват парите. Или, тук мога да ви ги цитирам, не искам партньора ми да има властта в нашите отношения. Страхуват се да станат зависими от него и това ги кара дори да изпадат в паника. От своя страна мъжете, когато разберат радостната новина, че ще станат бащи, предлагат следващите 2 години жените им да си починат. Такива жени обаче, които искат сами да си изкарват парите, тази идея на мъжа направо ги съсипва, вместо да приветстват като добронамерено и доста щедро предложение. Те всъщност какво стои зад това? Определено са имали и виждали малтретирани и експлоатирани майки. Те не са от най-редовните на терапия след това и са неспособни да се откъснат от това видение в миналото. Те просто вярват, че всички мъже са експлоататори. И когато всъщност човек, жена, разглежда ситуацията, ставайки вечно въпрос за власт, самите те причиняват насилието. Загубвайки поглед, че всъщност това от страна на мъжа е един дълбок и естествен импулс, който превръща мъжа в защитник, в овец и осигурител на семейството. И това всъщност осигурява оцеляването на нашия род. Как ще оцелем ние като жени, ако отхвърляме този естествен мъжки импулс? Природата ни, все пак, момичета, е оцеляла през хиляди години еволюция, така че притежава в себе си много мъдрост. Помислете над това.